Здравейте, уиски приятели! Казвам се Младен от Уиски бар Калдо с представяне на едно сингъл малт уиски, идващо от Орегон, от северо-западна част на Америка. Westward. Тази разновидност на Westward е Cask Strength. Идва на феноменалните 62,5 градуса. Щата Орегон има много добър климат за отлежаване на уиски, защото зимата е много студена, а лятото е много топло и влажно. Използват от Westward чисто нови дъбови бъчви, които ги овъгляват малко по-дълбоко. Нека да видим неговите аромати. Предпечен сусам, сладкиш, карамелизирана захар, спиртността и агресивността на градусите не се усещат на първо подушване. И да видим неговия вкусов профил. На здраве! Градусите се усещат, 62,5 градуса. Дават сухота, няма как да не дадат сухота, дават и пикантност, дават едно деликатно кафе, тъмни плодове, лека кожа, тютюн, подправки. Финалът е от среден към къс и отново приятно сух. На здраве с Westward Cask Strength Single Malt от Америка.